Те. Чай, аз да. Аз ще бъдкам отстрани. Без тебе може ли? Сега го горе, не се дай някакво. Това според мен е дърво. Или къй влезе? Да. Може малко да свиш сега. Да свяка. Да си го. Да стане по-малко. Така? Да. Ага. Не, знаеш какво? Само направо. Аз това поне Е неудобно. От Неудобно, баща ми да. съм го такова. Не. В момента, в който тръгнеш настрани, изразходваш повече сила. Така че Е така? винаги, не става просто. Почнеш ли по един начин, винаги само по този начин. Не се стараеш нещо да завиваш наляво и надясно. Никога. Не наляво надясно, е това ъгъл. Да, който да се разберем. Е това чекиджийска работа, човек. Ама не. Това? Няма да се занимава да. Тук влизаме. Много навътре е. Почти до половината. Половината, примерно. Отрязваме ме. Какво искаш? Защото не го виждам от тук. Да, и си мислиш, че не става. Та половината е заминала, бе. А, не! И как се е стъпал там? Аз го държа от другата страна, баша. Се издумкаш. Стъпи на някой друго дърво, ти си режеш клона.